Много се радвам да се видим. Добре дошла. Както знаете, това училище започна от една детска танцова група. Ние си мислихме, че просто ще си водим децата на танци, а се оказа, че много скоро и родителите почнаха да танцуват, да пеят и децата да пеят, да се четат приказки, да се правят сценки, театър, кукли да се рисуват и да се правят български традиционни празници. В това училище ние ще се опитаме да дадем познание на децата за това, което после те могат да обичат. Ако няма познание за български език, за българската култура, за българската музика, за всичко българско, те няма как да знаят и да го обичат. Нашата работа ще бъде да научим децата, че тези неща съществуват и да им покажем страната, която те могат да харесат, и после да обичат, и после да носят със себе си и да бъдат обогатени от това, което са получили. Както нас. Аз съм българче и силна майка мене родила. Силност и лага обилна е родината ми мила. Хубава си, татко, вино, име сладко, земя рай. Сърце младо и невинно, за тебе трепка да играй. Родна речо, майна сладка, що звучи навред край мен. Реч на мама и на татка, реч, що мълвя всеки ден. Македонско девойче, китка шарена, по градина раснала, яр подарена. Дали има овой бели свет, твою мало девойче от Македония.
Браво, деца, браво, родители! Всички на родители! безкрайната си радост от това, което ние с вас днес сътворихме. Всички тези деца и всички вас сте са хубави очи и лица. Всичко това трябва да бъде запомнено, защото това е част от описа на нашата общност тук в Белия България. И народе възродени, към светла бъднина върви, книжовността сила нова, съдбата си ни поднови. Върви към нощната просвета, световната борба върви,
върви, от длъжност неизменно воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее. Напред народността не пада, там, дето знанието живее.